Студенти се събраха на протест срещу избора на новите конституционни съдии Десислава Атанасова и Борислав Белазелков, които преди седмица положиха клетва. Студентите подчертават, че протестът им не е политически. Чрез демонстрацията те искат да покажат принципната си позиция. Днес следахме на протест срещу избирането на конституционни съдии, по-конкретно на госпожа Десислава Атанасова, но не толкова в нейно лично качество да критикуваме, колкото към самия морален проблем с нейната биография, ниския или малкият така наречен юридически стаж, който тя има извън Народното събрание, и самия стаж на Народното събрание, който е свързан с вредни юридически практики, като изменение на закона през заключителните разпоредби. Имаше изказвания пространство, включително и от министри, които не считат за нередно хората, които са носители на този проект за изменение на Конституцията, след това да преценяват неговата конституционна съобразност. Не смятате ли, че самият ви протест е закъснял? Не, защото идеята беше да се направи на същия ден, тъй като тя беше избрана и официално назначена петък в 11 часа миналата седмица, и протестът е символичен в същия ден от седмицата и час, ние да покажем своето отношение към случващото се. И ние сме тук все пак на крайен краж да изразим своята гражданска позиция, понеже каквото и да става, не би трябвало такива важни постове и такива важни решения да се взимат за сметка на уреждане на политически сметки или по някакъв начин на услуга за услуга, и смятаме, че такива решения трябва да вземат много по-дълновидно и с много по-дългосрочен замисъл. Нещата, с които не сме съгласни, трябва да повдигаме като въпроси всеки ден. Да, истината, вече са избрани като конституционни съдии с пълен 9-годишен мандат, но това не означава, че този избор е окончателен, и това не означава, че не можем да се противопоставяме. Това не означава и, че с подобни събирания не можем да дадем сигнал към политическите сили, към всички институции, че следва да взимат отговорни за обществото решения.